Добър вечер на всички. Радвам се, че сме тук заедно. На всички благодаря за поканата да бъдем тук. Ще помоля сега госпожа Еленска да се запуши ушите, защото аз имам друго отношение към човека. Мога да нямам връзка между дясното и лявото полукълбо, но винаги съм се стремяла в общуването си с вас, младите българи, красиви, умни, интелигентни и достойни за уважение, и младите дами, още по-красиви, още по-деликатни и още по-тактични, да направите връзка поне между едното кълбо със сърцето. Там, в сърцето се крие голямата тайна човек. Там е центъра на човешката способност да обича. Защото само по хоризонтала, мозък, без вертикала посока сърце, човекът не може да бъде пълноценен, може да бъде мислещ, но искам да запомните едно. Той не може да бъде здравомислещ. Бъдете здравомислещи, търпеливи към своите недостатъци. Не искайте повече от другите това, което те по природа, по генетична наследственост не могат да ви дадат. Искайте от себе си повече всеки ден, всеки месец, всяка година. Сега в момента, знаете, че не съм готова за този разговор, но си спомням в момента думите на дядо Йоники, Бог да го прости, да го прослави като духовен мъж, духовен мъж и духовен пастир. Казваше така: наближава нова година за всеки от вас. Импровизирам, разбира се, не го цитирам. Наближава нова година за всеки от вас, но ако вие посрещнете нова година като стари човеци, за вас няма да бъде нова година. Затова ви пожелавам да бъдете и мислещи, и здравомислещи, с търпение към себе си, към това, което се случва в света и в България, защото нищо не е случайно. И последно, искам да знаете, че нашият Бог не е хазартен тип. Той е промислил за всеки един от вас. И сме тук, за да се научим да обичаме. Най-напред Него, след това ближния, след това накрая, ако имам сили за себе си. Защото аз, ако ви обичам, няма да имам нужда да обичам себе си. Защото ще ви виждам щастливи, мислещи, здравомислещи и човеци, подобни на Бога, а не на животните. Всичко добро ви желая и още веднъж бъдете живи, здрави и още веднъж благодаря за вашата любезна покана. Винаги ми е било приятно да бъда с възпитаниците на Природо-математическа гимназия Добри Чинтов. Благодаря и извинявайте за отекчението.